Нов алтернативен вид бизнес обещава големи печалби. Отглеждането на охлюви във ферми става все по-популярно в България. Националният охлювъден съюз се опитва да организира износ на около 100 тона охлюви за Япония, като изкупната цена е 40 евро на тон. Вижте репортаж по темата на Вероника Чанева и Емилиан Динов. По думите на консултанта на Националния охлювъден клъстър, охлювите, които се отглеждат от техните членове, се развъждат по изцяло българска технология, която предизвиква огромен интерес. Българските мекотели са носители на млечно-кисела бактерия, която е изключително лековита. Освен това, те се захранват допълнително с керотин и прополис. Създаването на ферма не е трудно. След предварителната обработка на почвата и оформянето на фермата, през месец май започва самото отглеждане. 1 квадратен метър, 250 броя малки охлюви, които де-факто от 1 декар дават 5 тона готова продукция при правилно гледане. Организацията захранва фермите с разсад от собствена люпилня, като после изкупува порасналите охлюви. Първоначалната инвестиция е от 7-8 хиляди евро. Като тази инвестиция, фактически, която се прави, има възвръщаемост за 120 дни максимум, т.е. 4 месеца, в които вие огоявате малките охлюви. Възвръщаемостта при нормална, обикновена цена е 3 пъти. При скъпите цени с новите технологии достигаме и до 5 пъти възвръщаемост на инвестицията. От клъстъра обещават изкупуване на цялата готова продукция, която ще се изнася на цени от 40 евро на килограм. Досега охлювите се изнасяха предимно за Франция на цени от 6 до 8 евро. Всъщност, отглеждането на охлюви придоби популярност през 2001 година в Аржентина. Модата завладя Перу и Бразилия, а преди 7 години от нея бяха обхванати и Балканите. Някои предприемачи обаче, привлечени от бързата печалба, останаха измамени, защото се оказа, че няма пазар за готовата продукция.